След като 2 лета картици ни завличаха всички картофи под земята, решихме да пробваме нов метод за засяване. Когато се копае дупката за засяване на картофи, се слага мрежа за изолации и отгоре слагат картофите и се засипва с пръст. По този начин картофите растат отгоре върху мрежата. Пръстът е достатъчна за да растат отгоре и картика не може да стигне до тях. Когато свърши тази мрежа, ползвахме такава, но тя не е много добра, защото се врязва в картофите и после може да я изядете. Когато и тя свърши, ползвахме обикновени чували. Тези чували също така се слагат в улея направен. Отгоре слагат картофите и пръст и растат отгоре. И после ваденето е много лесно. Просто се дърпа мрежата нагоре и те картофите излизат. Ето така. И добивите са добри. Който има проблеми с картици в двора си, да го пробва.